Добре дошъл, моя приятел, Джамайката от град Лудовит. Здравейте, приятели! Днеска съм при Бужито, моя брат на гости. Хапваме тук след плаж и до вечера почваме разбивацията. Нали така, Бужи? Да. Поздрави на всички приятели. Очаквайте нови записи за моя брат Бужито, за скалата, за цялото семейство, За кака Иля. за най-добрата съпруга за лелята, лично и категорично от мене. До дълго време. До края на... Да, това свършва плажа и почваме ние. Сезона е... Почваме ние. Да. Сезона на музиката. И очаквайте скоро нови песни за моя брат Бужито. За 2025-та. Широката лайсна. Това е от мен. Очаквайте. Така ли му? Здрав. Лично и категорично за моето братче за скалата номер 1 Андибарико внука. Който го не познава, кой не е чувал за него, това е човекът номер 1 на Андибарико внука, скалата. Така ли е, моя брат? Да, опаджами стел и номерен. Жив и здрав. На скалата фирмата номер 1, оборотно, шикаритетно, айде без скала, зуралея, барвалея, айде прана пекела. Да се живи здрав, Диане. И на скалата пикото номер 1. За Джами стел, номер 1. Пожелавам само здраве на мой брат и само напред. Мерси, моя брат. С цялото семейство. Поздрав за всички душмани. Колеги, музиканти. Charlie Scott.